Здравейте, аз съм Валерия. Днес ще проследим ловен излет, в който обект на отстрел е Пътпадъка. Намираме се в една изключително красива местност край Самоков. Нека видим дали мъжете ще имат слука днес. Без да губят никакво време, мъжете се екипират за ловният излет. Намираме се на 1400 метра над морска височина, а температурата е около нулата. В обедните часове слънцето ще напече повече и ще вдигне градусите, а до тогава всички сме принудени да облечем колкото се може повече дрехи. Може спокойно да се каже, че този излет няма да бъде в есенна обстановка, а климатичните условия в момента ще подготвят ловците за идващата зима. Ловните помощници, които мъжете са избрали, са представители на породата английски сетер. Тези кучета често са участвали в ловни излети и много добре знаят какво се изисква от тях и какво трябва да правят. Някои от четириногите са шампиони в турнири за лов на пернати, така че се очаква и днес да покажат перфектна дресировка и техника на работа. Не може да не обърнем внимание на красивата природа, която ни заобикаля. Част от удоволствието при излета за един любител на това хоби е разходката след красива природа. Едва ли има друг момент, в който да имаме възможността така обстойно да се насладим на спокойствието и тишината, която носи отдалечаването от населени места и лудото ежедневие. Хубаво е, че в почивните дни ловците имат шанса да избягат от всичко това и да се отдадат на мигове, носещи пълно удовлетворение. Като размери Пътпадъка е наполовина от големината на гълъба. Размерите на възрастният екземпляр са около 20-22 см на дължина и 30-33 см с разперени крила. Теглото им варира от 120 до 180 грама, като преди отлитането им на юг теглото им е най-голямо. Тази птица е типична полска, но в големите горещини може да се срещне и в планински ливади, ниви и пасища. Тази дребна птица свива гнездо предимно в по-сухите ливади, покрай ниви и люцерни с житни посеви.
Изобщо в места, в които в близост има жита или ливади. В България пътпъдъка идва масово през месец май. Женската птица сама свива гнездо в някоя естествена вдълбнатина, която птицата постила с сламки и перца. Самката снася между 7 и 16 яйца, които са изпъстрени с тъмно кафяви петънца с неправилна форма. След излюпването си малките пътпъдъчета веднага тръгват след женската. След около 12 дни малките вече имат оперение и започват да подхвърчат и след около 10 дни започват самостоятелния си живот. Месец след излюпването си вече са полово зрели и до есента някои от тях вече се успяват да гнездят. В края на август и началото на септември през територията на България минават ята от пътпъдъци или така наречените от овците пасажи. Именно тези пасажи чакат любителите на това хоби. Още с началото на есента вече имате слука. Доволен ли си от това? Доволен съм. Времето е подходящо. Терена е красив, лесен за ловуване. Дивече не е паднал пасаж, но има достатъчно. Видяхме страхотни стойки на кучетата. Надяваме се да видим повече днес. Има вятър. Влагата не е достатъчно, но надявам се, че тук долу, където е по-влажно, ще имаме по-добра слука. Още с началото на излета мъжете вече имат слука. Кучетата се представяха много добре, както беше мнението на един от овците. Сменят се полетата, за да видим още колко много пътпъдъци могат да бъдат намерени. Дори да не бъде отстрелян пътпъдъка, прелита не повече от 300-400 метра и каца. За пътпъдък се излиза само рано сутрин, по-тъмно, ловува се колективно и най-добре е да има и кучета. Съвсем нормално е с едно опитно куче да ловуват 2-3 ловци. Птичарят тръгва из ловното поле и търси следата на пътпъдъка. По това време на годината житните култури вече са ожънати и спокойно може да се търси и стърнищата. Тактиката на тази дребна птица е да се затаява на място, щом усети наближаваща я опасност. За пътпъдъка се използват патрони с номера от 11 до 13, само през есента, когато птиците са по-едри, може да се използва номер 10, но от втората цев за дублиране. Най-важното нещо при стрелбата на пътпъдък е да се остави птицата да се отдалечи на около 15-20 метра и тогава да се стреля. Уникално е как кучетата претърсват терена, систематично и без грам умора. Това е повлияно не само от техните добри работни качества, а също така и от ранните часове, в които се ловува, от хладното време и нуждата им за ползотворна работа влага. Лекият ветрец също им помага, чрез него те използват носа си максимално добре, което пък от своя страна повлиява на крайният резултат от излета.
Забелязва се, че четириногите правят перфектни апорти. Това е много важен елемент при лов на такъв дребен дивеч. Без помощта на ловните другари, намирането на сулка би било немислимо. Много често, когато става въпрос за лов на пъдпъдък, ловците са на мнение, че това са малки пилета, които носят много приятни емоции. Самата сулка като размер не е голяма и не представлява метод за изхранване, но важното е, че удоволствието да я постигнеш не е никак малко. В някои случаи количеството на отстреляния дивеч няма нищо общо с вътрешното удовлетворение. Оперението на мъжките екземпляри отгоре е кафяво с множество щрихи и тъмни петна. Над очите и по средата на темето преминават 3 жълтеникави ивици, които достигат до тила. Тялото отдолу е жълтеникаво на цвят. Гърдите са по-тъмни, едноцветни. На подбърдичието и гърлото имат червеникаво или тъмно-кафяво триъгълно петно, ограничено от към гърдите с тясна цветна ивичка. Гърлото на женските, за разлика от гърлото на мъжките, е светло белезникаво на цвят. Гърдите са с по-тъмно кафеви петънца и точици. При двата пола се срещат индивиди с по-тъмна окраска. Младите птици приличат на женските, но са по-светли. През пролета мъжките и женските долетат заедно, но през есента е установена известна диференциация в това отношение. В първите прелетни ята мъжките са около 90%, в следващите женските се увеличават и накрая те са повече от мъжките, но в ятата започват да се появяват и младите, израснали и угоени птици от двата пола. В края на масовия прелет отлитат и по-неподготвените млади птици. Късно излюпените пъдпъдъци остават у нас до късна есен.
Основно кучетата от порода английски сетер се използват за лов на фазани, пъдпъдъци, ярабици и други видове. В последните години се наблюдава тенденция четириногите от породата да се използват повече като домашни любимци, а да не се обръща голямо внимание на работните им качества. Че кучетата са много красиви, спор няма, но никога не бива да се подценяват техните ловни инстинкти, защото английският сетер, който тича в полето, е не само удоволствие за ловеца, но също така и другар, който няма да прости на укрилия си дивеч. Тази порода спада към 7 група – кучета, работещи със стойка. Не случайно се носи слух, че английският сетер гледа с носа си и затова е много ценен от страстните ловци. Това куче е средно голямо, елегантно и пропорционално. Поради лесното му обучение става любимец на всички възрасти. Като техника на претърсване на терена, заемане на стойка на дивеч, твърдост на самата стойка до приближаване на водача, а също така и отлично изпълнени апорти, можем да кажем, че тук наблюдаваме работни качества на птичар, изпълнени като по учебник. Това показва не само вродени отлични качества, а също така и високо ниво на дресировка. През август месец е големия празник за откриването на ловния сезон, но именно през септември е най-изгодното време за излет на пъдпъдък. Адските жеги по средата на август изморяват и ловците и кучетата само за час-два обикаляни из терените. А също така природата е направила малките птички, така че във високите температури те да отделят най-слабо дивечовъдната си миризма. Сутринта рано, когато росата не се е вдигнала и полето е влажно, кучетата все пак хващат дирета на пъдпъдъка и работят добре. Щом обаче слънцето напече, самите птици предпочитат да се притаят на място, вместо да се изтеглят от опасността, притичвайки напред. Тогава те почти не излъчват миризмата си и ловните кучета често ги подминават. През септември нещата с пъдпъдъчия лов се идват на мястото. Повечето земеделски култури са вече прибрани, а нивите са ожънати. Температурите са значително по-ниски, а и все по-често започва да превалява. На влажния терен миризмата на дивеча остава много по-дълго, а и птичарите работят с много по-голямо желание и старание. Кучетата в лова се представят прекрасно. За теб лично това ли е най-добрата порода ловни помощници? Ами аз съм се спрял от 18 години съм ловец. Ловувах с почти всички породи разпространени птичари в България. Пойнтер, курцхарт, радхар.
и се спрях на английския сетър. Допада ми много като куче, като темперамент, като менталитет, като сила на обоняние, леки кучета, които не досаждат, същевременно работят много добре в екип, лесни за обучение и не най-маловажно, доста красиви кучета. Страшно съм доволен от тези кучета. В момента ловуваме с тях на пътпадък, но това са кучета, с които се справят прекрасно в гората на лов на бекас, на фазан, на яребица. Кучета, претърсващи в голям периметър, с доста силно обоняние и с доста високо темпо на работа. Същевременно самите кучета са леки, 18-20 кг кучета, които и след 3 часа работа не намаляват темпото им на работа. А за тази порода какъв е типичният стил на претърсване на терена? По принцип галопа им трябва да е стелещ. Не трябва да движат опашката. Почти всяка стойка трябва да бъде, оттам идва името и сетър, нали, присядено от английски. Кучето трябва ли да сяда, или да ляга на стойка. Това е задължително. Дори на филд трайл състезания, кучета, които не лягат на стойка, не се оценяват. Тук видяхме, че при стойките кучетата показват много твърдост на стойката. Ами това е въпрос на обучение. По принцип имат доста силен нос и отдалече влизат в миризма. По-младото куче не издържа толкова на стойка, но то е на 1 година и 2 месеца. Първо ще ловуваме с него, ще го обучаваме. За един такъв лов на перначи куче, което може да апортира добре, важно ли е? Ами, значи, това е половината от работата на кучето. Значи, работа преди изстрел и работа след изстрел. Работата на преди изстрела значи, там е претърсване, стойка, нали? А работа след изстрела е апорт. Защото ако няма апорт, значи няма никаква ефективност от кучето. Нали? Ако падне дивече зад някакво препятствие, ловеца не може да мине да го вземе. Обезмисля се работата на кучето. Едно време са ловували англичаните с тези породи са създадени само за откриване на дивеч, а са ловували и с лабрадор, и ретривъри, и кокер шпаньоли, или всички видове шпаньоли са създадени кучета за работа след изстрел. Фактически английските кучета, сетери и пойнтери са откривали дивеча, а лабрадорите и шпаньолите са апортирали дивече. Значи в днешните условия няма как да гледаме 5 кучета или 2 кучета, едното да търси дивеч, пък другото да го апортира. Заради това се спираме на едно куче. Кучетата от немските породи са по-добри в втората част, в откриването на убития дивеч и в апортирането. Докато английските кучета са по-добри и самата работа им е основно върху откриването на дивеча, маркирането и вдигането.